касае германския футбол, но особено днес, няколко дни след първата загуба, която баварците инкасираха в Бундеслигата през настоящия сезон, това няма как да не бъде централна тема. В много по-широк план, разбира се, не само това, което се случи с Майнц 05, тъй като Бундеслига ток-шоу, една от идеите е да търсим връзката с фановете. Сега ще поздравя с добро дошъл в нашия ефир такъв един фан, така един голям българин, за който обаче футболното сърце поне в една голяма част е баварско. Чест гост в нашата студийна програма, обръчен и уважаван привърженик на баварците Руслан Баждайков. Добър вечер. Много се радвам, че имам възможност да се срещнем в Бундеслига ток-шоу, било и така чрез мобилните комуникации. Добре дошъл. Добър вечер и, както се казва, добре заварил. За мен е изключително привилегия да бъда гост в предаванията на Диема и на твоите, разбира се. И освен това, може да се каже, че вече съм професионален фен на Байерн Мюнхен, защото имам съответната, получих си новата членска карта в акционерния съвет на Байерн. Получих си една специална значка, която показва, че съм такъв. И общо взето, наистина сърцето ми е в Мюнхен. Доколкото знам, нов рекорд бе поставен в тази насока. 320 хиляди или нещо такова са по-настоящем членовете на Байерн Мюнхен, включително и ти. Да. Това е широкия кръг на акционерите, защото знаеш, че в Германия спортният закон е много суров и не позволява нито една корпорация да има решаващи дялове, в който да било нещо отбор. Така, аз съжалявам до някъде, че точно тази седмица осъществяваме връзката. Предполагам обаче, че не е повод за кой знае какви притеснения за фановете на Байерн Мюнхен. Първата загуба, която беше допусната и общо четвърта във всички турнири, но първа в Бундеслигата през настоящия сезон. Или? Аз се очаквах да стане това нещо, защото рано или късно всяка една хубава приказка има свой край. Освен това, проследих в исторически план нашите матчове с Майнц 05 на двама, които съм бил на живо. Също този отбор играе много трудно, защото той е винаги много на вид, както се казва, и играе матча на годината точно срещу Байерн Мюнхен. Така че, общо взето погледнато, имайки предвид и това, което обсъдихме с тебе, че ние сме доста поуморени за това, защото нямаме пълен отбор в момента. И много важни фигури отпъстват. Но пък играта е добра, така или иначе. Сега някакви индивидуални грешки, които са плод на късмет, помогнаха на Майнц 05 да спечели. Плюс това аз съм категоричен, че решаваща роля за това е и съдята. Склонен съм да се съглася, имам предвид на нещо друго. Не, че е ощетил по някакъв начин Байерн Мюнхен и нещо такова, но аз се спомням, тъй като имах привилегията и удоволствието да коментирам тази среща, че аз самия в коментара си няколко пъти споменах това, че той просто позволяваше един доста твърд подход на страна на Майнц. Това е нещо, което срещу Байерн Мюнхен може да се окаже решаващо. Така доста толерантен беше с картоните и така нататък. Това е просто стил на работа, не казвам, че е непременно грешка. Виж сега в момента, според мен, нормално е всеки отбор да има максимална амбиция, но когато тя преминава границата, съдията е този, който трябва да вразуми футболистите, които са насъскани и със спортна злоба, дет се казва, но въпросът е този, че Байерн Мюнхен играе един аристократичен футбол, който не е присъщ на грубостите и на отказването, дето се казва на играчите, защото не знам точно статистика, но срещу Мусиала бяха извършени 12 фала, от които заслужаваха директно червени картони. Да не говорим как ударите по главата Мюлер, без всякакви последствия, как ударите Горецки и така нататък. Освен това, Байерн Мюнхен за 8 фала има един картон, мисля, на Кимих, а тези хора направиха 26 фала. И получиха два картона накрая. Добре. Да, понеже си говорим за цифри, аз ще се опитам да провокирам с едни други цифри, както и с едно изказване на някой друг, не Йошуа Кимих. Трябва да се отбележи, че Кумбари не беше прият единодушно в Байерн. И това е много важно за това, защото
зад неговата кандидатура стоеше един тесен кръг от върховните шефове на Байерн Мюнхен. Но той постепенно направи нещо, което аз за първи път виждам в Байерн специално. Той успя да обедини трите основни начина на игра, които Байерн практикуваше и практикуваше с успех. Значи той има директния футбол.